Какво става, зайци? Аз съм Зайка, брат. Това е новият ми епизод поред на FIFA 16 Food Draft Simulator. И съжалявам, че не съм качвал от много време, но имах ангажименти и не можах да качвам. Така, сега. Малко информация. Clash of Clans ще има... Аз качвам вече един клип на седмица. Или два, не повече, защото мали стават множко. И много ви благодаря за тези 9 абоната. Доволен съм. 9 абоната не е лошо като за начало. Да, супер. И така, нека да започнем новите ни карти. Аз играх малко, но нищо не се е променило от миналия път почти. Виждате, Рамос, нали? Нищо почти не се е променило. Така, ние нека да започваме. Така, коя да изберем? Тази? Не. Не. 4-3-3. Тая е супер формация. Оу. Обаче ми си италианска бързо. Да видим като къде ще стигнем. Така. Игуин тук, Лоренцо. Тук супер. А сега. Да, ама. Добре, ще изберем Тейл. Пък. Какво ще ни се падне? То просто ще вижда, че ще правим испански отбор. Да отидат нещата. Не. Мари Хамшик. Словенец, италянец. Аре бе. Не виждам Кейм преди Бонтен, той все пак е опитен. Така да видим тук. Какво може? Марсел, да защита, че ни е. Така, испанска. Така, да. И защитата, разбираш. Извинете, защитата, вратаря ще ни е. Испански, така, да видим. По-добър няма ли? Стига, бе. Айде тук за рейтинг малко. Малко за рейтинг. Айде, така, дигай си. Добре, супер, значи това е перфе. 94 км. Мале, това е много добър драфт. Само трябва един LW. И дайте да изберем тук, нали, 80, по-още 85, стига, бе. Само малко за рейтинг. Да. 86. Рейтинг. 87. Добре. Изчакайте само малко. Да, я ще сложим тук. 87 и не може ли някак стане така? Цак и Роналдо тук. Да, но то е горе-долу едно и също. Нещо друго. Има ли? Не. Явно такъв отбор испански. То нямаше какво друго да се падне. Да видим и това. То няма значение вече. Така. Нека запомня си играем също с Швеция. Гол на Карвахал, браво. Хора са ми казали, че аз играя Покемон, но няма права по лицата игра, защото така трудно. То трябва да се снима, то ще прекъсва, пробвах един път, не можа, то трябва и камера, много неща и Покемон не. А и без това съм 6 лево, трябваше от началото да по рейци. Не. Може би на някоя друга игра по-такава, по-добра. А тук би им продължат малко трудничко. И печелим, турнамента. Кросни се пада. Той не е нов. Някоя друга игра. Коя друга игра? Може би Clash Royale. Или не. Не, аз много не фащам смисъл на тази игра. Не знам, ще помисля и ще видя. Тогава не правим тази формация.
Аз ще говоря, нали? Тук разбира се, ние Марс слагаме. Христо Стоичков. Българин. Това е велико. Това е велико. Това вече е доста велико, дами и господа. Какви играчи само ни се падат. Леле. Хора, какво става? Ето и Пепе, Пике. Супер, Мустафи. Това е доста добър отбор. Само мога да кажа. Ето и Яна Облак. Какво повече искаме? Само това е че трябва да махнем от тук. 89, добре. Тук дошънто ще въобще. Да. Така, тук. Какво? Да, не. Значи трябва да махнем някакво тук. Добре. Значи лам ще го сложим тук и става. Още не се е променил. Пепе. И то няма много голямо реде. И Коке. Роналдо няма да го пусна. Имаш СМС, дойде ти СМС. Много съжалявам за това. Само ще... Да. Пълен булшит. Да, нали. Заеби. Добре. Така. Добре. Сто кемистри. Добре. Значи, горе-долу. Фащаме. Добре, сега тук. Пити. Мустафи. Още така. Моят 87 да е... Това е също. Само където е по-добър. Явно така ще е. Да. 187. 181. Не е лошо. Какво? Другия драв ще правим такъв, нали... Ще го писам, чакай, че съм преценен за това. Така, 2 на 1, 3 на 1, 3 на 2, 3 на 3, 4 на 3. Браво, на Ардатуран. Въпреки, че не ми харесва като футболист. Кристиан Запата, какво става тук малко? Объркване е 3 на 2. Христо Стоичков. Прави обратно Нимар, вкарва 2 гола. Ахмед Муса. Бяхме набити много. Бяхме набити доста. Така, вратар, Хорн. Не е добре. Премим го от пак. Ардатуран, да. Сега ще ви обясна този драфт какво ще прави. Ние ще изберем формацията, много добра. Така, значи, първи момент е така, значи, преди излезне това ще казваме кой номер. Сещате ли се? Това ще е доста яко. Така, номер 3. Добре, да почваме, супер. Номер 2, нека. Филджагиок. Нищо. Поне от любим отбор. Опа, извинете. Поне от любим отбор. Евертън. Така, номер 3. Добро, кемистри. Номер 4. Хуан Мата. Номер 3. Марио Гомес. Номер 1. Киотаке. Номер 3. Силва. Номер 1. Фернандес. Номер 3. Вертонген. Номер 2. Гуаита. Номер 4. Римондо. Номер 2. Умити. Номер 3. Манолос. Номер 2. Дрис Мартинс. Номер 4. Насери. Номер 3. Гуитерес лекъв. Номер 2. Салвио. Номер 4. Домизи. Дзи. Номер 3. Агиречи. 3.
Мер 3. Джонс 2. Иньеста. Добре, тук не е лошо. Така само точка подредим. Добре, тук 80. Да. Да, супер. Еми, това ще няма да го пипам повечето от... Добре. Добре, хора. Кажете ми, защо понякога така бъгва? Бъгва понякога, разбирате ли? Ще го правим на нов. Не, гадно ми. И пак някаква информация. Много съжалявам, хора, но така прави понякога и много бъгва. Номер 3. Нищо. От мен номер 2. Тупрак. Номер 1. Адуер. Номер 3. Джалет. Номер 4. Ардат Оран. Бата сериозли. 4. Погба. 5. Джонс. 4. Айде. Кузманович. Бахмай. 3. Руис. 2. Гипс. 3. Аон. 4. Терштеген. Да, някакво да направим. 5. Шмелца. Да, тук някак не си индига. Хумелс. Супер. О, ес. Немски отбор. 3. Филип Лам. Добре, 3-4. 3-4. Майко. 3. Опа. Това. Не, хора. Но все пак го правя в 1 и 2 без 15 малко ми е такова. Шибано. Тук. 84, 83, добре. 3. Харикейн. Не е лош. 3. Луис. Топа 3. Айде, Найсмит. 3. Джил Боджи. Ама той не ми трябва. Оф, не бе. 3. Еми, дайте ми какво можем да направим, нали? Малко. Добре, да е така тук. Булшита си остава. Значи Джон си беше перфектно тук, така ли? Повече кемистри. Дай ми какво бъдем така. Алан, добре. Така 683, много слаб драфт. Какво се прави? Не може да намерим, нали, силната стратегия. Сим драфт 149 склад рейтинг. Така. Също Турция много ще ми е гадно, ако падна. И това го правя. Трябва да падам от Турция. Нека взетелен гол от паковете и да свърши този епизод. Митрович не е лош. Пак влиза гол от този тирач. Брума, той винаги го взимах на в 13, 12, 15, 14. Така, зайци, това за този епизод. Коментарите, поставете им профил, абонирайте се за канала, дайте палец нагоре, ако ви е харесал клипа. Така, зайци, това беше за този епизод. Чао!